който е 92 година, той не се кара. Плащаш. Не го плащам. Знаеш що? Защото е на валенсиански номера. И аз защо не го регистрирам в България? Защото трябва да плащам 500 лева данък на година, да 500 лева гражданска и да ми изпращат съобщение, че ми спрат колата от движение. Ето това е чист истински рекет. Ама оригинален. Не да дойдат двама души яки и да ти кажат: пичага, как си? Некой лев, защото ще те пазиме. Те не те пазят. Те не вършат нищо и те рекетират. Те ти казват: ако ти имаш кола без гражданска, ти я спирам от движение. Що бе? Аз си плащам данък към държавата. Моя данък е на автомобила. Аз, за да имам тази кола, ми струва 200 лева на година. И си го плащам. Ти ще ми кажеш дали ще си я карам или не. Аз имам гражданска, аз съм си платил. И затова плащаш винетка, като ще караш извън градко. За какво е тази гражданска? Значи, бате, истински рекет, разбираш ли? Не караш колата. Гражданската, нали, ако удариш някой да платиш на другия. Аз като не карам, как ще го удара? Ама ако друг те ударил, като му удари, той ще ми плаща на мене, не аз на него. Ти един път плащаш данък, че я имаш, нали, сващате какво ви обяснявам? Да. Ти плащаш към държавата, че си спрел пред блока. Ти си плащаш. И втори път трябва да плащаш гражданска, че ще си спрел движение. Що ще ми спреш ти колата движение? Кой си ти? Къв си ти? Ти само гледай колко е смешно. Застрахователя има контрол над ГТП-то.